Đây được. Không được chứ? Được mà. Đây được mà. Xuống. Rồi thế. Здравейте. Добре дошли. Майка не седа. Къде съм? За къщи. Вкъщи ли? Добре. Здрасти! Ето ви малко. Как сте? Къде ходите? Там на Димитровград. Здравей! Здравейте. Здравей! Вие стария не седа, не? Ани! Ани. Не стария не седа. Не, на Севда, ама другата. Изненада бъде. Từ cho lùi xe vào cái này. Đây đi thăm lại nhà Bảo Bô cách đây mấy chục năm rồi. Ngày xưa hay tới đây chơi mà bây giờ quên hết rồi. Ô Senko. Ô Leno. Добре дошъл, милица. Да. Майко. Добре дошла. Em đứng luôn ở trong này. Đứng luôn vào. Xem. Добре дошла. Къде сега ще влизате? Тук ли? У нас ли? Đây, Добре, không обаче. này. Заповядайте. Кучет. Не, има кучета, ма са вързани. Заповядайте. Здравейте. Ô Senko. Тите сега. Ами той да го мучи. Добре съм. Заповядайте. Здравей, Добре дошъл. качвайте се нагоре. Как ще? Добре. Бъди сайная. Качвайте се нагоре. Аз при вас кучето. Другото е... Тия куши не ни страха, те са вьетнамци. Милата, що не докара? Като се напил, не мога да тръгне. Великден пекара. Ама не са горки, тук всичко е... Здравейте. След малко ще кажа. Баба не знае. Добре, Senko. Как си? Добре, питам се. Добре, Соня. Много е поръснал. Здравейте. Заповядайте. Минавайте се, бъдете ли? Hai đứa cầm quà và tặng cho bác bố kìa. Bà chưa? Bà đâu rồi? Дай ми пионика да го използвам. Аз помислим да не влезе кучето. Đây, vào đây, vào đây. Само ще да пусна нещо друго. Đây này, bây giờ này. Има да Какво правите ви, бе? Търсим в кричим 2 часа там. Nhà bác bố này ngày xưa lâu rồi. Ai tới đây chơi. Rồi lâu ngày không tới quên đi vòng vèo suốt mà đi tìm được lại như chỗ này. Сега дойде, какво са... Добре, добре. Какво ще пи? Người muốn đó. Кафе? Кафе. Лесна работа. Кафе, чай. Чай, ама глупов чай, може да гласа. Бира. Кафенци? Nè, bia đây này. Ca này. Кой е шофьора? Аз който е. То нужда пие бира. Да, висок. Вие кафе? Не безпокойно, не. Да, има. Бира не пим. Нощи малко. Малко само. Кола или фанта? Какво ще пиеш? À nè, vâng này. Студена или от шмат? Студен.
Що не дойде сестра ти, що не? Ай, Германия. Германия. Chơi chơi này nè. Đấy, tí bà mà. Как се казваш, сега ще ти кажа кум. Аз Dạ trong ba kia. Chưa chưa. Ở đây quay. Chưa kìa quay kìa. минавай сега да си. То беше не може да намерим. То сам че не знае къщата. Той сутринта стана пиено кафе и направо. Вика не мога, карай ти, дори аз карах го казвам, тогава той спи само. И то не намерихме къщата, завляхме на тън, той спи, не може да дига телефона. Не дига това. Него няма как да го познаят. Той е бил детенци. Ти си бил мъничък. Как да те познаят? Ама ще я познаят. Много е Боже, порасен. Боже. Аз говорим 99-та сигурно, или 8-та. Добре, добре. Аз тук седна до нея и да ги видя. А момченцата на кой? Дете на Кон. Кон, не? Няма да се сетиш. Няма да се сетиш. Ам, Чом. разказали са ми за този конде, ама не го познавам лично, ама добре дошъл и ти. Познаваш го, ми не мога да се сетиш. Ми ти голям подарък ми направихте днес. Мале! А тая колко много е порасна. А твоето? Да. А това на чун? Моята. Това е твоето? Да, чун. Това е на чун? На чун, да. От него къде? За тук, на роден тук, Пловдив на роден. Ами кога беше мъни? Да, точно така. Бабо взема магазин, нали? И ходи там на комисия. Mọi người sống rất là tình cảm với mọi người. Мале. Bao nhiêu năm rồi gặp lại. Ой, най-големия подарък ми поднесахте за Великден, за Гергьовден. Да. Много ме зарадвахте, но да беше дошла и сестра ти. Lelo, Заповядай. на песента. Може да. Може. Може. Да. Има микрофон, караоке. Không hai miệng rồi. Да. Бабо, Сега може веднага? сега, веднага, може да. Оле, Цено искат една песен, може ли да му изпее? Или пей, що питаш, че не може ли? Аз не съм с хубави дрехи, че ме имате за спомен. Може. Айде, ще спря гласа. Мале. Това дъщеря ми го направи. Така ли? Само, че днеска е с нейния приятел на гостите от тях. Домашно. Домашно, да. Малко да се успокои. И аз се развълнувах съм много. Съкдално. Да. Ти ли беше ми писала, че ще дойдете един път? Кой ти ли бе? Не забравя. Той ли? Да, той. Той. Ага. Ама не Той. очаквах. Хич не очаквах. Миличката. А много са пораснали децата, бе. Да. Ами тая каква бе мънинка и кога порасна? Да, момент. А ти имаше още 8 момче. това па голямо ли? Ама тя е голема и момче с По-малко. втора и момиче най-малко. Не мога да се нарадвам, бе.
Ами ние за на Бисер рождения ден щяхме да идваме, обаче или тя е болна, или тя е болна. Така. И Тай година. когато има болен човек, Да. на човек не му е весело. И не става за такива работи. Тай година много болест пак те изкарах. Ако пушите тук, реча малко на телевизора. Судни ти кой клас си? О, голяма вече. А помниш ли като идва тук колко мъничка беше? Ам тебе много мънинка, много. Как порасна така толкова? Пораснали са децата. Няма страшно. Cái bà hát thì Đợi bà uống cái nước lạnh mà. Ей, малко да се по-успокои, тя се Добре, разбира. Що ми училището как е? има Добре ли е училището? YouTube Аз няма да се спира. и той на голяма. него на те, нали? И той Дали ще- вътре на YouTube. Новачка. Да. И ти като мама Всеки тайче. хора на гледам. Да, хубаво. Ама не съм облечена, аз съм Ние всичко. Чуеш също. хората. Това също е много хубаво. Tôi với sự đây được tốt cho anh. Това е много хубаво. Лека по лека растат децата. Не остаряваме. Любе, Василе, какво ми найде махано? Какво ми найде махано? Та друго любе залюби. Бел калиня сам чернока, тънка лине сам висока. Момлеле маре хубава, всичко си имаш, момлеле. Алата майка не рачи, отиялто не носиш. Сипни са роени облаче, възясничко, но слънчице. Дама не пече усилно, да мине горе лицето. Браво. Браво! Още има малко. Много хубава. Rồi ra đây đây đó. Ти как се казваш? Зал. Зал. Да. Нали, какво ми стана интересно, как пораснаха така? Да. Миличката. Да я продължа ли има още песен? Ти вече говориш български без проблем. В началото, като дойде, да, се запознахме, двете не знаеш. Да. Вече аз не знам. Сега Да вече знаеш. мине горе лице на черна щамърна да стана. Черна щамърна да стана, та нема дама прилега. Та нема дама прилега, възбайремско, но ги сдела. Умори се. Трябва почивка. Ой, Браво, браво, браво. Hay quá. езика е богатство. Свикнали вече с България ти? Не.
Трудно ти е още. Да, трудно. Гордо. Трудно е. Ама добре, като може горе, ма кленти, нали, само аз съм на горе, на кленти, нали, да. И може малко. Виетнам няма. Лека по лека ще свикнеш с всичко. Да, се учи. Виж Чън как свикна. Ама Чънка дойде и той беше малък. Той кога е дошъл? Той 18-20 година той дойде тук. Той беше той дете. Още дете Да. беше, като дойде тук. Дето има една приказка, ние заедно пораснахме. Да, и той, нали, беше той малко. И той да дойде тук. И може учи и тук на само България. И той може да... Cái khu này người ta bây giờ là người nước ngoài người ta về ta ở đâu người ta mua nhà mua cửa bây giờ đắt giá đó. Đắt cũng như là phổ biến thấp hơn luôn. Ghê đấy. Ngay ở đây, ngay trên núi mà. Thoáng đây. Trước lại đắt hơn. Anh hỏi ấy à? Đấy, cái cô vừa nói chuyện có thể. Ôi, ba bô ở một tầng như thế này á. Да, сега не. Ремонт се прави, и всичко е дигнато. Ремонт. Много хубаво, Лело. Извинявай. Аз ви снех сега. Сега ще снимам и него. Ba bô ở cả một tầng này, mấy phòng. Ще снимаш, той е мой син почина. Виж, умре. Ще го снимаш сега. Него. Dạ, con trai. Да. Това е Митко, нали? Митко, ти го помниш? Да. Той е. А това е бабата. Га е била по-млада. Там мини. То се свети малко. Да. Не мога да гледаш. Лело ngày trẻ. Песня така пускаш, ще пускаш и тая снимка. Тя бабо làm ca sĩ đấy. А песента стана ли нещо? Да, стана много хубаво. Чакай се, теб що снимахте? Не, бабо. Чакай. Babo thích chụp hình đấy. 83 tuổi em mọi người. И мама ще khỏe mạnh снима. lắm. Thỉnh thoảng vẫn đi hát. Айде още един път, ако трябваше 3. Браво! Много ме зарадвахте. Той велик ден ще го помням, доде съм жива. Да. Браво. Браво, че сте. Сени да хапнеш. Сени. Сени у баба. У баба ще хапнеш малко. Айде, сядай. Сядай малко. Không có đâu mà nó cứ quay. Vừa mới ăn ở trên tầng trên nên bây giờ bà lại bắt ăn, bà bảo phải ăn cái này rồi ở dưới phòng của bà. Вземи хапни се малко. Đâu vào đây, bro ra đây đó. Nào. Ai thua? Con. Rồi. Đi. Ai thì? Bác Hùng à? Bác Hùng thua rồi. Ще дойдем някой път. Когато почивате да се заберете, да се видим Кога порасна? Лело, sẽ nói đấy đi Tam. Ти ще дойде ли заедно? Ако желаеш, ще дойда и аз. Поздрави на жената, на децата, на всички. Ти че да си устарел, ти си такъв. Аз съм млад. Млад си, да. Bây giờ sang thăm cái Pabo bên này. Тя ще отвори. Имат мъника кученце, да не избяга. Така е. Не, тук всичките сме кучета.
Искат и аз да дойда. Здравейте! Айде, влизайте. А, те се познават, няма страшно. Да. Познават съм. Седай, и седай. Давай такова още столчета. Ана. Мале. То такава голяма изненада направиха днес, камари. Много ме зарадваха. Не, ние се спорим, сега дойдохме, че нали е празник. Чакай да тънем. Бъркъв ден, тя е Гергана. Така ли? Спокойно, мини се. Къде ти? И така, вие къде ходите? Сядай. Лими ходи и ти много пи. И ти не добре. Ай, го оставихте? Да, закъси и сикано тук. Сядайте. Мама. Мама и тати тръгнаха. Миналата седмица. Ще дойдат пак за друга година. Така да и тая година, ама декември месец ще пак. Гербянче. Ôi cây này chắc lâu lắm rồi. Значи викаш, Vườn ще rộng. си остана. Не, днес трябва 100 тръгваме направо. Ще гоним. Có cả gà ghét ấy mà không có trồng cây trồng kiếc gì nhỉ? Той си върви. Той снимай, А вие не се снимате ли? Прави канал. Сяка ли деля? Не. Сам сяка. Да. Всяка неделя има танца, нали? Да. Супер, нека много хубаво. Да. Празник, нали? Да, ден. Вчера и днес. Вчера и днес. То днес е понеделник, аз викам неделя. Как да? Тъй ние дойдохме за И вие ли си вървите с него? Да. С една класа сме. Аз една кола си. Как си отях пък? Тя дойде при нас да посиди и сега като тръгваме ще си оставим. Да. И хубаво искат да дойдете да се видят. Повядай, днес Великден. Вярно. Phát trứng. Ела насам. Айде, дай. Благодаря. Бягай бе. Благодаря. Иначе? Добре, благодаря. Чао. Късмет. Ами веднага ли тръгвате? Тръгвам. Сега тръгвам на София. Я пороби и после на София. Чакай да... Той живее в София. Тя да седна, че мен много Да сядам. Я тук бе. Аз ще Чакай. чакам там. Sorry. Come. Добре да е зад Той тя корито да и дойде се. брат. Бира, ракия, Аз бира, ще чакам ракия. вънка. Добре. Добре. И си остана вкъщи. Аз си остана. Ти ми няма ядеш. Не бе, слезте. Може би. Той е бебе на 2 месеца. Това е мъничко, да. Бебенце. Гери, дай много бабо. Бебе. Ще стане голям. Е така голям ще стане. Мой мъничко. Мъничък. Още е мъничко. Бебе. Значи вчера и днеска почивка, браво. Еми той ви има нужда. Много работа. Да. Билета има ли? Много ли? Малко бе. Абе, още. А те живеят в София, така ли? Не. За Романия. Има хотелка. Има. Không, trong đó có gà. Chào. Tôi има и Може си нема на. Да. Да не го спънди само. Gà này mà bạc lông nguyên nướng ngon lắm. Gà dân này ăn ngon. Coi chân cũng nhỏ chứ gà này cũng còn non thế. 5-6 tháng. 5-6 tháng là ăn ngon rồi.
Ở đấy có cái sung ấy chứ. Còn sung nữa không? Cây sung nữa. Ừ. Sung. Sung đang ra trái này. Đi tự động anh. Cái gì là phải ăn không ăn phải ăn. Аз ще ме виждала от много време. Ние всека дойдем и я няма. Да. Като дойдем всеки клас я няма. Кой клас? Пет. Ще пиете ли пет си да ви дам чашка? Не, мисли. Там има много мъничка. Беше в преду... Не, в градинки. Được ăn no này xong rồi có cả quà về nhà này. Пети клас. Пет? Браво. Учи за компютрите. Ще уча ли какво да прави? Да е хубаво. Екстра. Нека. Мале, и аз така се изненадах, чак в сърцето. За игратка. Нашия Лигло. Той бебенце. Тя се да се обадила на Ани, че Да. не мога да Аз съм открият обадена къщата. се. Ở quê mọi người đây sống tình cảm lắm. И тя Ани вика, баба, дай да излезем Rất на là пътя, quý người че Việt не mình. знаят къде да спрат. И се да каза, добре, аз съм Излезна ли с хубави песните, да не Да, се да, заложа? Ама ние гледаме колата, гледам. пък Ани викат, Си, много поздрави към. благодаря. И лятото да дойде, ще ви карам на гората. Знаеш. Пораснали са всичките са порасни. Да? Подарък. Даръка забрави. Ние още щяхме да дойдем. Това е Българ, нали това наяде и подарък за Винаги е така. Така трябва. Какво? В чужбина това го няма, да? Няма в чужбина, може да намерим това. Само България е така. Пак да дойдете. Като минавате, пак да се обаждате. Вече знаем къде е. Да. Чао, Бади. Айде, чао. Колко не знае, ама вие не знаете. Вече те знаете. Много благодаря. Айде, чао, ние ще дойдем. Добре. И аз още като чух Чао, чао. Благодаря много. Чао, чао. Да, добре. защото имаше и едно момче, Кай. Аз съм питам. Кай, да. Hải Việt Nam rồi Беше chứ. в... Hải ship. Чак, хайде. Hải ship Việt Nam. Ихтиман, как се казва? Хум. А не той. Nè. Той Cô Hùng Dê ở Đức à? Германия сега, Германия. Друг хум е, друг. А това другото, дето идва с сателинческото, дето момиченцето Цветелина, пък това не можете да каже Цветелин. Как бе? От Димитров град. Имаше. Ами то баща му. Нисък дребен беше и моят син, той почина, Данко. Го караше да каже как се казва детето и той вика, стига ма карай бе, парсел, ти беше. Чай. Цветелина се казваше момиченцето. И той са Германия. И той ли е? Това е хубавата кора. Cây cherry bây giờ trái nó bắt đầu nó chín rồi. Cây này ít trái quá. И може кази ти дойде тук. Да. Rồi, chào tạm biệt nhá. Davis ta đây. Лива на този ден, че зарадваше Личка. Откъде стана така? Добре.
Добре, да се обади. Чао, бабо, много поздрави на мама, на татя, на всички. Кажи от на кака Севда майката. Меси много. Ай, живи и здрави. Чао, чао. Благодаря. Чао. Айде на вас. Много ме зарадвахте. Меси, бабо. Ай, чао, миличка. На бабо те. Айде, чао, чао. Чао, чао. Пак се видим. Ай, Господ да ви пази от всичко.